Така, всеки един човек, който си направил KYC с Celsius, в момента може да бъде потърсен по неговото име и да се провери колко пари е загубил в Celsius, в момента в който те фалираха. Има сайт, който се казва CelsiusNetworth.com. Отваряме го и сайта вече е спрян. God damn it. Спрян е сайт. За жалост не мога да ви го покажа, но в този уебсайт буквално тествах някакви стандартни имена. Пламен Андонов, не мога да сетя нещо излезли. Значи аз никога не съм бил клиент на Celsius, никога не съм правил там KYC и така нататък. Просто защото лихвите лично за мен, аз винаги съм ги намирал за ниски. Бяха за биткоин нещо рода на 0,25% или нещо такова, или 0,5%. Обаче аз го гледам като 0,5% лихва за мен означава, че какъв е шанса те да фалират следващите 20 години. И аз казах, ми шанса не е малък. И това означава, че аз докато си държа там биткоина, нали, поемам риска те да фалират. И заради това никога не съм бил клиент на Celsius. Не си е заслужавал. Но риска къмто лихвата, ако лихвата беше 2%, 3%, 5%, вече щях да се замисля. Имаш някакви такива по-високи лихви, но те бяха за много малко количество биткоин, а не за по-голямо количество. И за такива малко количество биткоин, просто лихвата в вид на левове е толкова ниска, че просто не си заслужаваш моето време. Но. В този уебсайт проверих отново Пламен Долу, не знам дали съм проверял, но Иван Иванов написах, не че търся ванката, ами просто защото е често срещано име. Наистина, Иван Иванов е едно от най-често срещаните имена. Излязоха примерно 10 човека, всеки с най-различни такова количества нетворд вътре в Celsius. И това е абсурдно в момента, защото това нещо, как да кажа, мой се спекулира. Това тоси Иван Иванов ли е, някой друг ли е, примерно имаш съсед, който е, да кажем, Георги Петков. И пишеш Георги Петков вътре в търсачката и можеш да видиш някакъв Георги Петков, да ти мислиш, о, това сигурно е съседа. А реално да не е така. Просто цялата ситуация е абсурдна, това, което се случи.